Време е да ви срещнем с едно момиче, което стана невероятно популярно у нас преди 15 години. Евгения Радилова Ени се прочу като част от първия дует Адреналинки. Истинската приказка за нея обаче започва след като напуска шоуто Господари на ефира. Ени замина за Съединените щати, където нахлу с гръм и трясък в киноиндустрията. За това как бившата Адреналинка сбъдна американската мечта и какво е да те оценява Алек Болдуин в Нищо лично с Краси Боев. Заповядай на сцената. Здравей, Краси. Здравей. Радвам се да те видя. И аз. Уважаеми зрители. Здравейте. Представям ви Евгения Радилова. Ени, първата Адреналинка, да, в България. Истина е. Колко години минаха? 15. Не мога да повярвам. Много е важно да кажем, че Ени не остана само Адреналинка. Да. Тя замина за САЩ, където стана актриса, да, филмов режисьор, mm-hmm, и филмов продуцент. Да. И наху с гръм и трясък в меката на световното кино. Истина е, истина е. След много труд най-накрая се започват да се появяват много интересни работи, за които ще ти разкажа. Заповядай да ми разкажеш. Благодаря. Тогава, Ени, дай да се качиме на машината на времето. Добре, Краси. И да попътуваме 15 години назад. Хайде. Да си спомниш как стана тогава Адреналинка, защото аз съм забрал. Ти сигурно и ти си забравила. Не, как ще забравя? Никога. Това беше такъв важен момент в живота ми. Работих за пари в дискотека, танцувах ето така, тук както танцуват прекрасните момичета. На подиумче. На подиумче, високо, дори нямах никакви сексапилни костюмчета. Аз танцувах с едни шорти Билабонг, които са за сърфисти и с едно кокориго. Теди ме намери и дойде и каза, ти коя си, яла така, утре можеш ли да дойдеш на едно място? Казах да и отидох, Маги се появи с Станислава хореографката, направихме един кастинг и ме взеха, намериха нали, червенокосата. Браво, браво. Теди, Ени, на дъската, ако обичате и двете. Ени. Би ли ни казала какво означава Питагоровата теорема? Веднага. Това е сборът от квадратите на катетите. Много добре. Равен на квадрата на хипотенузата. Много добре. Те много сте ми умни двете. И ти всъщност за няколко дни стана световно известна. Абсолютно, да. Световно в България. Аз имам много голяма обич към предаването, защото се научих от Малин Кръстев и Зуека. Наистина на невероятна техника на актьорско майсторство. Остави само красотата и танците. Чак сега. Да. Тоест ти не само танцуваш, ами гледкаше с хищен поглед. Абсолютно. За да вземе всичко. Зад камерата, пред камерата, седях по цял ден, гледах снимките. Всичко беше учение за мен. Това е малко странно. Ти тогава си била колко годишна? 20... Не, на 18. 18 годишна, да. Хлапачка. Първата Адреналинка на 18. Да, как ти дойде на къла? Ти си била много малка. Дойде от майка ми и баща ми, разбира се. Майка ми беше актриса, Сезай Смях, Силва Аврамова, Петко Радилов, режисьор в телевизията. Аз снимам с него от много малка във всичките му филми. Да, майка ми ме кърмила на 45-я ден в театър. И аз просто израснах там. А колко време беше Адреналинка? Извинявай, забравил съм. 3 години, няма нищо. Да, 3 години. Не може завинаги едно нещо да правиш. Просто си беше бум на момента и беше прекалено достатъчно за мен. Вече кандидатствал във Витис, където ме приеха и заснех първия си филм, който се казва Грешница, беше за Българската национална телевизия, главна роля и започнах да... Кариерата като актриса. Тук в България? Тук в България. Обаче? Да. Обаче Господ имаше друг план за мен. Да.
и случайно с борбата на моите родители, които просто ако те не бяха и нямаха тази смелост, майка ми замина първа, след това баща ми взеха зелени карти. Зелена карта за къде? Много хора не знаят какво е зелена карта. Зелена карта е за Америка. И едно 20 и колко годишно? Едно 21 годишно бебе замина за Ню Йорк. За първи път в живота си пътувах със самолет. Така ли? Да. Да, това ти беше, викаш. За първи път пътувах със самолет и отидох в Ню Йорк. И както майка ми каза, разбира се, в момента в който стъпих на Times Square, просто... Не знам, толкова се развълнувах, толкова се почувствах вкъщи, живота е... Много е труден, обаче има толкова много неща, които те зареждат и това съм аз. И? Какво да прави това 21 годишно бебе като така, ай? Поразгледа Times Square, поразгледах ние на небосъргачите. Никакъв английски език. Единственото нещо, което знам е I don't speak English. Започнах да работя за една година с всички възможни неща, които се работи без да се говори, като раздаване на едни флайери, нали, навън, за по 7 долара на час. След това влязох в един ресторант да съм на вратата хостес, се казва, нали, не дори сервитьорка, защото това беше следващото. Се опитах да бъда... Защото няма да разбираш какво си поръчат хората. Точно! Ама точно! Някой ни поръчаше масло. И аз мислех, че вместо масло искат олио. И се върнах 6 пъти и човека ми казва, I want some butter. Butter. То е, нали, butter. Ако знам аз, думата ще е butter. Не знам, бара, бара. Ей, се бара. Can I have some butter? И аз отивам 4 пъти и се правя на ударна. Викам, аз ще оцеля шишенцето. И, нали, нося... олио масло, и те казват, не, бъра, нали, масло. Да, извиняйте, и се връщам пак с някаква друга бутилка и вече на петия път човека стана и казва, момиче, не можеш да не знаеш какво е масло, какво е това нещо. Така, и това беше с кариерата с... Така ли? Да. И малко по малко започнах английски, всяка сутрин за една година. И след това реших... Случай ли се тогава? Имаш ли момент на някакъв вид? Връщам се в България, тук тия гадни американци. Не. Не. Беше ми много мъчно за моите приятели. Обаче си се чувствах вкъщи. Аз, нали, като звезда в България и като... човек, който е израснал в театъра, си мисля, че всичко знам. Аз казвам, аз какво ще уча актьорско майсторство? В смисъл, дайте ми работа, аз знам. Но когато отидох там, системата на обучение е много различна и аз реших, че трябва да се върна в училище и намерих една невероятна академия, в която Кетрин Хебърн е завършила, Ричард Гир е завършил, Дани Девито, Адриан Броуди. Имат някъде като 100 Оскара, 100 Емита. Един месец репетирах като луда, за да се подготвя за изпита. Подготвих се, приехаме. И след 2 години беше завършването на тази академия. И аз печелих златния медал на академията, което Кетрин Хебърн има. Казва се Charles Challenger Award. Това е за, нали, най-добро представяне в 2-те години за най-добра актриса. Прекрасното нещо на тази академия беше, че 3-та година те поканват в компанията, която е от 20 актьора. И за следващата една година ти само правиш постановки и пиеси. И цялата индустрия идва и те гледа и евентуално може да се подпише договор с агенция и така нататък. И всичко се случи. Някакси се получи, че аз имах 4 главни роли. Агенти от цял Ню Йорк дойдоха да гледат. Дойдоха ли? Дойдоха. И аз подписах. След това света просто беше отворен и невероятни неща ми се случиха. Първия ми кастинг, който отидох, театрален, за Off-Broadway, спечелих главна роля. Първата ти роля, която подписа, е за Broadway, така ли? Off-Broadway. Off-Broadway, той е точно под Broadway. И след още една-две години, когато английския вече съвсем по-добре започна да работи за мен, аз започнах да участвам в тези големи телевизионни сериали. Don't yell, okay? Това е американската мечта. Това е американската мечта и аз съм малко такъв човек, че сега го направих и си казвам, какво съм направил? Нищо не съм направил. Гледай, хората правят такива неща.
Но в същия момент, когато видя приятели в Америка, които нямат наистина 5% от това, което аз имам вече в резюмето си. Просто любов. Имам неистова любов към професията и искам не да съм най-добра, но да съм най-добра за себе си. Да знам всичко и да мога да партнирам на актьори като Ал Пачино и да работя с режисьори като Спилбърг. I left Mother Russia because I had to work over there. Here I could do nothing. Един от най-големите ми успехи е кандидатстването в актьорското студио, което е на Ли Страсбърг. Upstate казва се, все едно на Витоша в една къща. Има писатели, режисьори и актьори. Те сами създават неща вътре, проекти и си играят и така. И проектите стават толкова добри, че те ги изнасят от тази къща и отиват на Бродуей. От 1500 човека всяка година по-малко от 3 влизат. Много е сериозно работата там, защото Ал Пачино те гледа, Елен Бърстън, Алек Болдуин. Случи ли ти се това да те гледат тези хора? Всички. Аз играх Молиер и не го изиграх добре. Има и такива дни. Не може сега да си перфектен сега. Ами, Алек Болдуин ме гледа. И аз просто съм ей така, разбираш ли? Моята актриса нещо се мятка и накрая просто пада на земята. Алек Болдуин стана и каза, нали, са всички хубави неща и така нататък, но стана и изигра момента, в който той се развиха и падна, нали, на земята и каза, много обичам тези млади актьори, които като не знаят какво да правят, и падат на земята. И аз... Най-новото нещо, което на мен ми се случи, е режисурата. Никога не съм си представила, че ще се случи. Ако ще се случи, си мислих, че когато съм на 50 години вече. Да. Моята приятелка дойде и каза, можеш ли да ме научиш как да играя с огън за моето видео? Казах да, защото аз занимавам много с огньовете, имам две компании. И докато я учих, режисьора и просто напусна проекта. И панк, към режисьор, аз ще го режисирам, няма проблем. Така, направихме едно видео и след това влезе в 10 фестивала и спечели 3 от тях. Тоест ти каквото хванеш и то изведнъж се случва, така ли? Ами, дано да е така, да. А защо си тук? Защо си в България? Тук съм, защото представям първия си филм. Най-главното е този характер. Косплеери. Косплей е хора, които толкова са влюбени в анимационните и класически характери, че те се превъплащават към супергероите. Да. Точно така. Батман, супер жената и така. А коя супергероиня е? Ами, това е най-готината. Това е вампирела. Това е най-невероятната премиера в Playboy. А филма ти? Аз заснех 6 филма от миналата година. Отидох 3 пъти в Китай, от които 2 от филмите са там. Преподавам в Китай, заснех... Преподаваш в Китай, така? Да. Какво им преподаваш? Актьорско майсторство. На китайчета? На китайчета. Сега се чувстваш успешен човек, нали така? Да. Богат човек ли си? Душевно. Душевно? Може още парично. Аз имам чувство, че съм талантлива. Дадена ми е визия, даден ми е някакъв талант и за мен е много важно да разбера какъв е този талант и да направя всичко възможно да го представя по най-добрия начин. За какво си мечтаеш, Ено? Какво искаш да се случи? Ами, разбира се, от Оскар до Тонис, до Емис и така. Мечтая си, когато един ден стигна до края на живота си, да не съжалявам за нищо, да съм изживяла живота си пълно. И е трудно. Аз ти го пожелавам. Благодаря много за вниманието. You like it better.